Съгласни сте. Благодарим. Йордан Караджов, Нови хоризонти. Абсолютно и Бог да пази България, великолепна, фамозна, легендарна група Сигнал! Скъпи приятели, остават още няколко минути, които все още ще сме в старата година. В една година на надежди и промени, на успехи и изпитания. Но и година, която ни доведе до тук, до прага на едно ново начало. След секунди ще посрещнем не просто 2026-та, а ще отгърнем нова страница за България. От първата минута на първия ден на 2026-та нашата страна прави голяма крачка. България влиза в еврозоната. Това е исторически момент. Последната стъпка от дългия ни път към пълноправно членство в европейското семейство. Път, който беше всичко друго, но не и лесен. Понякога бавен, понякога труден, понякога неразбран. Но път, който си струва. Защото България заслужава своето достойно място сред европейските държави. Като равна, силна, уверена държава, каквато е. Тази нощ посрещаме не само новата година. Посрещаме нова епоха. Надежда, възможности и шанс за по-смело бъдеще. И точно сега с хората, които обичаме, с музиката, която ни събира и с София, нашата столица, обляна в светлина. Да направим заедно първата крачка към 2026 година. Колко е часа, някой знае ли? Колко остава до края? Една минута! Леле, страхотно! Господи Боже! Пожелахте ли си всичко, което искате да ви се случи? Да сте щастливи, здрави, весели, обичани! Много весела и щастлива година с пътувания! Безкрайни! Боже, Господи! Една минута! Оле, майко, не мога да издържа! 2026 ще бъде най-щастливата ни година! Писал преди 2027. Нека да се пожелаем да бъде година на големите ни мечти. Година, в която да има много светлина и топлина в домовете ни. Да има много деца, много любов, много песни. Нека всеки ден да поглеждаме към очите на любимите ни хора. Нека да им даваме любовта си, нека да им даваме обичта си и времето си. Важно е това. Да се прегръщаме повече, да се целуваме повече, да пеем заедно. Аз знам, че вие ще имате най-усмихнатата година, защото я посрещате точно по този начин, с милица и в центъра на София. Обичам Тенаско, обичам българската музика, обичам ви хора, заедно сме големи! 2026 е все по-близо до нас. Готови ли сте? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Честита нова година, София! честита нова година, България!
Да ни е честита новата 2026 година! Приятели, нека ни донесе светлина, топлина и сили да свързваме. Всички бъдете живи и здрави и пожелаваме весело устроение с нашата програма. Родопа е отвеето, обакрен свят, извор на надежда, а над хребети легенди глас един крилер стерва. Гласът на Родопа, равен на 100 чана и 101 кабакайни, да кой го чуе, да не ме. Гласът на Николай Славев.
oteglona, jak ta rybna, jak ta drobna, jak i szamajka oteglona. Dušmanine, imi mojne, imi tvojne. It's